Какво правим сега? Минаваме на тъмната страна. Dark Side. Без да искаме да обобщаваме бирите като тъмни, просто в случая портери стаутове най-популярните в тази цветова стилистика. Много хора са ме питали, ти можеш да ни кажеш разликата между портер и стаут. И много се очудват, като им кажа не. Вярно ли? Аз мога ли? Казвай. Не, то може би някъде нещо от тебе. на база на субективно разбиране, но доколкото аз знам, четейки някакви неща в историята на стиловете, портера е бил все едно по-леки вариант. Стаут е надграждане на портера. Малко по-препечен малц, по-застилен на алкохолно съдържание, въобще по-изразен вкус, по-наситен, нали, повече горчивината на препечения малц, съответно там нюанси на въглен, едва ли не, на естествено вино, на препечено кафе, на препечено зърно, какао. Просто се засилва една идея портер на Стариди, тонингован портер или кой както си го обяснява, една стъпка нагоре. Така. А какво ще кажеш, като се качиш на последния етаж там на Storehouse на Гинес и си минал през целия производствен процес и си видял, че всъщност това, което е стаут, което се подозира, че е силният портер, всъщност ти нямаш 100% малц, а те заради данъчни и разни митнически затруднения са трябвало да карат немалцуван ечемик. Тоест те нямат вътре в стаута, който пар екселанс цял свят го знае, нямат 100% малцово съдържание. Знаем, че немалцуваният ечемик не ти дава тази плътност, която ние очакваме от истинския стаут, но тя е факт. По-наситен пак препечения вкус, но в Гинес конкретно има и много без. Това е мекота. Да, това е мекота, това плътното усещане на езика. Но отново да се върнем там, на последния етаж, където е единственото място, където можеш да го стигаш Foreign Extra Stout. И да направиш разликата между това, което е обикновения стаут, който се продава навсякъде в Европа, и онова, което е било предназначено за експорт отново за колониите по Индии и така нататък. Тоест, когато говорим за стаут, аз не мога да се съглася, че стаута винаги е силен портер, защото ти имаш включително стилове на портер, които са варени най-вече в балтийските страни, Полша, Латвия, Литва, Естония, където ферментацията е била от така наречения лагерен тип. И тези, които се наричат там портери, могат да достигат нива, които са към 10, 11, 12 градуса алкохолен обем. И това всъщност е лагер на практика. Да, това е лагер, но той е доста по-силен от всеки стаут. Така че целият този спор, според мен, е една безмислица и нещо безкрайно. Тоест ти можеш цяла нощ да си прекараш с аргументи в защита на едното и в защита на другото. Не знам, това честно ти казвам. Логично. В момента, в който започнах да обикалям пивоварните, да се стрема да вникна в някои от техните недоизказани тайни, защото знаеш, Гинес те казват, ние имаме The Spirit of Guinness, това са отлежавали много години в наши бъчви неща, които ги добавяме в един определен момент, няма да ви кажем в кой, към съответния продукт. А да не говорим, че в страни като Германия, примерно, Гинес въобще няма нищо общо, ти го виждаш и като цена, като отидеш в Берлин или където ще да е. Това си е най-обикновен немски лагер с така наречения Spirit of Guinness обогатен. Един вид Шварцбиер, така наречен, Да, малко по-силен от обикновения Шварц. Да. Но да се върнем обратно на тези наши приятели, да са живи и здрави, да продължават да правят. Дил пиво портер в момента може би един от най-добрите портери български правени някога.
И при положение, че Дило пиво почти 5 години бяха специализирани в класическия ПЛЛ, без много завъртания, без много залитания към охмеляване и така нататък. Изведнъж изкарах този супер портър. Да, те и Кохоне са най-добрата, как да кажа, за края на миналата година, най-приятното ни преживяване в тези стилове. Но още един път да се върнем. Това портър ли е или е стаут? Гледаме тънката, много красива, каквато трябва да бъде пяна на един портър. А защо не и стаут? Знаем, че вътре са поне 3 вида препечени карамелини малцове и много малко хмел, защото истинският портър няма нужда да му се балансира някаква сладост, тъй като горчивината може да идва от препечеността на хмеловете. И другото нещо е естествено маята, която ще го работи. Дали ще бъде мая ферментираща на ниски температури, за да ти даде лагерен тип бира, или мая, която ферментира на 22-3-4 градуса в този случай. И там пак можеш да намериш портъри, които са варени на ниска температура, т.е. които ферментират на ниска температура, и портъри, които ферментират на горна температура. Аз лично имам едно наблюдение за балтийските портъри. Повечето са те, които са повече са качени до високо алкохолно съдържание, 10 и нагоре, Imperial Baltic Porter. Да. И съответно са много по-сладки, обаче, отколкото един Imperial Stout на това алкохолно съдържание. Абсолютно точно попадение имаш тук, защото при тях нищо не може да балансира работата на маята, която ти дава сухото усещане в ейла, а те след като са лагерен тип, те залагат на по-голямото количество малца препечени. Ние много добре знаем, че малца това е сладостта на бирата. Тоест, малко освобождава ферментирана захар. Малко или много, като се справи процес на ферментация, остава неизядена така от маята. Да, принципно тя не може да достигне до някакъв висок алкохолен градус, ако не се доизяде. Защото алкохолният градус това е захар, която е разградена на въглероден двуокис и на алкохол. Толкова, но просто количеството, което те използват от малцовете. Сега, друг е момента, че някои могат да добавят наистина и захар. Включително и в Орвал имаш момент на добавяне на кенди захар за третичната ферментация. Всъщност това е много бългийски пиво. Разбира се. Там, където имаш добавена захар, тя единствено да накара остатъчната мая да работи години по-нататък. И като стигнахме до годините, това са двата стила, които могат да остаряват. За разлика от това, което си говорихме за IPA. IPA си го пиеме млад, защото е свеж. Докато това, колкото и да остарява, най-малко с половин градус да му намаляе алкохолното съдържание, но за сметка на това ти ще получиш едни други усещания, които ги имаш вече при старо порто, при старо испанско фортифицирано вино фино от Монтия Морес или от Херес де ла Фронтера. Говорейки си за разните стаутове, бъчви, вина и така нататък, да го видим всичко в едно. Само към този искам да добавя, че усещам и нещо различно от малца, тъй като не е правен в Германия, те имат право да слагат всякакви други добавки и много добре са се оправили с какаовите зърна. Да. Когато ти имаш добавено истинско зърно или цвете, или каквото и да е друго плод, който да ти даде допълнителен вкус, всичко е в баланс. Ако едно нещо е декларирано в етикета, то трябва да присъства най-малкото на нос, най-хубаво е в уста и оптималното е в баланс. Тоест, то да не доминира над останалата бира, а да бъде хармонично включено в нея. И тук мисля, че добре се прави. В случая, реално и да нямаше какао, пак винаги го има нюанса на какао, препечения масло. Готиното е, че се подсилва и леко изпъква по този начин, което точно на място направи. Ретровкуса, това за което ти говорих. Ти го имаш накрая на гърлото, преди да го преглътнеш и това ти остава, все едно си дишал какао в прах.
избягвам да го дишам, но